Победа с 1 на 0, победата винаги е победа, но струва ли си, че е твърде крехка в предвид на това, което ви очаква на наистина едно място, където предполагам, не знам ти дали си бил, май с националния отбор, аз съм бил няколко пъти, доста негостоприемно място. Със сигурност. Бил съм. Два пъти съм бил. Един път с национала, един път с край играхме там. Бил съм със сигурност и мисля, че ще е доста тежко. Видяхте, че отбора на Будушно са доста добър отбор и Корав, което виждам, че имат и доста фенове, които ще им помогнат в реванша. Но със сигурност и ние не сме лоши, което отвърнахме днеска и показахме, че сме един добър отбор и добър колектив имаме в отбора. Доста млади момчета, които се раздават. И всички в Съвликан сме наясно, че още нищо не е свършило и има още един доста тежък матч там. Но ние сме оптимисти и вярваме, че ще продължим. Валентин Илиев каза, сила, дух, характер, повече ще играят роля. Ще сте способни ли да ги проявите? Със сигурност ще се опитаме и през седмицата ще тренираме, за да може да отвърнем на тяхната агресия и на техния отбор. Но има време до тогава, сега има матч в неделя и всички мисли са насочени към там. Ти лично как се чувстваш след като успя да отбележиш попадението и да донесеш и победата на отбора? Радвам се, че помогнах на отбора да спечели в днешния матч, който още не е на 100% решен, но свършили сме си половината работа. В нашия отбор няма значение кой ще вкара. Важното е отбора да върви напред и да побеждава. Има още един матч, в който трябва да продължим същото, което направихме днес. Ще помогнеш и в Подгорица? Със сигурност ще се опитам.